Аз искам да обясниш малко за по-тънките, по-дебелите аспержи. Каква е разликата? В смисъл, някои хора се бъркат, че реално... Много добър въпрос. Значи има хора, които предпочитат тънките аспержи. Тази е горе-долу от средно тънките аспержи. Ето тази тук ще отрежа, тая вече е по-дебелите. Ето то може да се вижда разликата, ще сложа нож да се вижда. Значи те хората си мислят, че тези тънките аспержи са по-крехки и по-такова. Да, има такова нещо, но те се приготвят много по-бързо, отколкото дебелата, защото дебелата се нуждаят повече термична обработка и не всеки може да постигне максималните резултати, когато я приготвя. Но иначе за мен като цяло по-дебелата аспержа има много по-добри вкусови качества, защото когато я сложиш в устата си и почнеш да вдъхваш, да преглъщаш, тя има много по-наситен, по-плътен вкус и много по-удовлетворява нецето, отколкото тънката. Тънката е по-скоро за такива много бързи рецепти на тиганче с масълце, с точно така, между другото, като аз тествах по-дебелите и това, до което стигнах до извода е, че примерно ако дебелите аспержи може да се приготвят с паста, с ризото и така нататък, са много по-вкусни, много повече се усещат, докато по-тънките хората могат да ги предпочитат, ако ги ползват за гарнитури, примерно. Ами да,